Ще говорим за туризъм в следващите минути, какъв летен сезон изпращаме и какъв зимен можем да очакваме. Важните теми в туризма ще очертаем в следващите минути с служебния министър Илин Димитров. Здравейте, добро утро. Добро утро. И така, лятото вече е към своя край и като сезон на морето, какви са първите ви оценки? Оценките са, че успяваме да наваксаме тази голяма пропаст, която имахме в началото на сезона и вече сме около 17% под нивата на 2019 година. Това е добра новина. Повечето туристи не означават по-добри печалби. Печалбите ще бъдат ясни в края на сезона, когато се види какви са били разходите, но като цяло туристи имаше това лято. Като казвате това, да, около 500 милиона лева са приходите в туризма за юни-юли, според данните на НСИ. Само, че това означава ли наистина, че може да очаквате много добри печалби, защото инфлацията също може би влияе по някакъв начин или греша? Вижте, голямото предизвикателство в нашия сектор не е как да сформираме приходната част на бюджета. Тя в момента е как да сформираме разходната. Тъй като в момента, този месец, август и септември, тези два месеца, ние договаряме в туризма следващата година. И тук хотелиерите и туроператори са изправени пред едно предизвикателство. Те нямат реалната представа колко биха стрували енергоносителите, храната, логистиката, заплатите, колко биха били... Как се планира тогава сезон за до година? Трудно. Трудно се планира и се залагат буфери. Аз искрено се надявам да се намерят и ще работим в това направление, да се намерят начини, по които да се компенсира сектора и, той да бъде устойчив. Това са мерките за тока, които е добре да останат за следващата година, 25 стотинки таван да бъде. Това са 9% за ресторантьорите, това е задължително да останат, тъй като би означавало фалити, ако ги дигнем на 20. Би било хубаво да има и мерки, които да помогнат за задържане на работниците в края на сезона. Важно е, когато се скъсява сезона, не достига средствата, които се изкарват през него за целогодишен живот, както много хора разчитат. Така че още един месец, ако можем да ги обучим или преди това да ги обучим, би било добре. Компенсации трябва да има, защото тази инфлация, тя реално изяжда наистина печалбата и накрая, когато се работи от цяло лято и си на нулата, под нулата няма как да бъдеш, но ако си на нулата, това никак не е добре. Нямаш пари да инвестираш, нямаш пари да повишиш продукта, нямаш пари да повишиш заплатите на работниците. В момента обаче няма бизнес, който да не иска компенсации и държавата да помогне. Възможностите обаче на бюджета какви са? Знам, че това ще бъде перо, което ще трябва да разписва следващ кабинет, когато се приема бюджета и прочее. Само, че какви са вашите оценки? Възможно ли е тези мерки да продължат? Има ли пари? Аз не говоря за даване на пари на калпак. Това е много грешно. Даването на пари на калпак беше през COVID, той изкриви пазара до някъде. Аз говоря за една устойчивост и за едни закони, които ще позволят предвидимост на бизнеса. Като 9% за винаги ДДС. Това е много важно да се каже. Един да се каже, тока на тази цена го поемаме. Гъста на тази цена го поемаме. Сега, особено за зимните курорти, тока е ключов. Гъста е ключова. Пелетите скочиха. Цената на нафтата има нафтови стопанства и тя скочи. И в един момент ние трябва да рамкираме това, което ще позволи държавата. Оттам нататък бизнеса ще стъпи на него и ще се направи сметките. Но не можем да подаваме разнопосочни сигнали. Един от разнопосочните сигнали беше в парламента тази година, който подадохме. Да, ДДС-то беше 9%, но по средата на годината решихме за слабо алкохолните напитки да го направим 20. Да. Това беше нонсенс. Абсолютно аз гласувах против, но не можем да си позволим такива резки завои. Или го правим дългосрочно с визия, или няма ефект. Какво обаче получава българският турист на среща? Подобряват ли се условията за това да почиваш на българското Черноморие, например, или просто е доста скъпо? Аз пак казвам, не мисля, че е скъпо. Има 3-звездни хотели, 4-звездни, 5-звездни. Има всякакъв спектър хотели. Ей, вие сте били по ресторанти на Българско Черноморие и знаете какви цели са на някакъв. Има скъпи ресторанти, има не толкова скъпи, има само за туристи, има и за местни, и за туристи. Така че въпрос на избор и информираност. За щастие в интернет човек може да попадне на много добра информация, категоризации, нали, кой на къде се движи като ресторанти. Да, точно там знаем, че цата се продаваше и за 10 лева 100 грама. Така че... Както се продава за 10, така Варна ядем и за 4. Но истината е, че туризма ни е пряко зависим от всички сектори в държавата. Когато ние имаме подобрение в здравеопазване, в инфраструктура, ние също се подобряваме туризма. Имахме конференция вчера в Сепарева баня. Тя все още тече за зеления туризъм, организиран от СПА асоциацията за балнеолечение. Там регистрират
наистина сериозни показатели. 665 000 души са използвали балнеотуризма. Това са 17% от всички туристи, които са дошли в България. Там е сериозен ръст. Ако не е добро качеството, няма да има ръст. Ако нямаме лоша услуга, то и българите няма да избират повече България. Се оказва по всичките ни данни, че българският турист е на устойчиво ниво. Той е с многогодишните нива. Около 3 милиона и 300 хиляди души са избрали да почиват в България, като те са разпределени. Половината са по морето, половината са по планината. И винаги става сравнението с гръцките плажове. По-чисти, с по-дълъг сезон, с повече екстри на плажа и някои от които и безплатно. Това е също тема, която искаме да поработим по нея. Има една... Той е международен сертификат, това е SimFlag. Ние имаме само 18 плажа с SimFlag, а държавите около нас са между 400 и 600, като рекордьори Испания малко над 600. Моята цел като министър е да направя няколко срещи, ако мога да удвоя брой на сертифицираните плажи. Това е силен сигнал и към международните ни партньори, че ние работим по посока зелен туризъм, красив туризъм, туризъм, който предлага хубави условия. Но масово плажовете не са ни много чести. Ами оказва се, че не са и лоши плажовете, защото направихме много засилени проверки тази година. Имаме над 400 проверки, като аз лично разпоредих максимална строгост, защото все пак за това идват туристите, за морето и за плажа. Тоест, нали? С концесионерите ли трябва да се работи? Трябва ли да има и заложени изисквания за това как поддържат плажовете? Говорим за чистотата, Не, те са чисти и плажовете. И не само чистотата. Има няколко, които не са били в добро качество като чистота и като медицински екипи, но те са санкционирани. И моето мнение така, с погледа върху всички плажи, които съм проверявали, че качеството ни е добро като услуга. Услугата ни е добро като качество. И с концесионерите имаме среща на 15, там ще поговорим отново, нали, за до година как да бъдат заложени цените, но е много важно да се знае, че държавата трябва да работи много активно с бизнеса. Иначе, ако ние не сме партньори, няма как да имаме качествен продукт. Като говорим за Черноморието обаче, няма как да не ви попитаме какво ще се случи с настанените все още в хотели там, украински бежанци, и мярката, която е до края на септември, ще бъде ли удължена? Да, в предишно участие казах, че това е желание на бизнеса, пък и на самите украинци. Те искат глътка въздух да се поемат, понеже сроковите са много кратки и не могат да се организират, а и в Украина са много динамични процеси, виждате. Това го взехме в предвид и днес в дневния ред на Министерски съвет имаме точка, която удължава тази програма, ето това е новина, до 31 октомври. Ще бъде удължена програмата на тази стоеност, която е в момента. Така ще може да се организира нова програма, ще има време, ще могат да се настроят, и това е финална програма, 31 октомври, нали, заявявам го тук, ще могат да се настроят бежанците, да се върнат ли, да отидат по новата програма в градовете, и самите хотелиери ще могат да запазят и служителите, които работят в момента при тях. Все пак обаче, това е поредното удължаване на тази мярка. Сега някои ще кажат отново популизъм. Защо трябва да се удължава мярка? Не беше ли дадено достатъчно време на хората от Украина да намерят своя работа, квартира и прочее? Бизнес, естествено, че ще иска да им се отпуснат още средства. Колко обаче средства се отпускат? Ами всъщност те намериха работа. Над 8 000 души са работили по Черноморието от 20 000 настанени, което, нали, е ясен показател, че те са открили своята работа. Но в момента сезона е към своя край, да се надяваме по-напред във времето, към края на септември да приключи. Цените са добри, заповядайте. Но тук идеята е този преход между лятната работа и постоянната заетост да бъде малко по-плавен. Говорим за майки с деца все пак. И се надявам това да е последното удължаване на програмата и вече да влезем в нова програма, която ще ги интегрира в нашата система социална, ще започнат да работят и ще започнат да посещават училища и градини. Това е много важно. Просто обвиненията за едно своеобразно субсидиране на държавата покрай украинската криза. За това говоря. Това са европейски пари. Всяка една стотинка е европейска. И тук е, може би, времето да кажа, че ние изплащаме регулярно всяка седмица средства по тази програма. И... А защо има се недоволни тогава? Да, защото са много сложни механизмите за изплащане. Даже съм се подготвил, би искал да покажа. Може би ви е интерес на вашите зрители точно как се плаща. Контрола за средствата. Да. Така. Към коя камера да го покажа? Да, срещу вас точно е камерата. Да. Сега ще я покажа. 32 стъпки има преди да бъде платена една сума. 32 стъпки. И всичко това се верифицира
засича, 5 ведомства изпращат информация дали лицето работи, дали не е регистрирано тук, е заминало в чужбина, дали не е дублирано да спи в няколко хотела по документи. Колко време отнема цялата тази проверка? 15 дни отнема минимум, за да бъде платено. Ние се опитахме да го свалим на 7 и успяваме. Тази седмица отново ще бъдат внесени финалните плащания. Това е за юни и за юли. Те ще бъдат изчистени и се оказа, и е добре всички хотелиери да го знаят, че в първата програма има софтуерен проблем. Първата мярка, която е направена от началото на беженската вълна до 31 май и там се установи, че има софтуерен проблем и голяма част от нощувките не се виждат. Така че ще направим... Но са платени? Не са платени за това, защото не се виждат. И тук се наслага недоволството и те са прави хотелиерите, като се отвориха домовете. Тук ще отворим мярката, ще се внесат корекции и ще изплатим и всичко. В момента текат, пращат се писма за всяко едно лице, което е подало жалба. Има над 900 жалби. Просто е много объркано направен самата програма с много изисквания. Вие видяхте. Нашата цел като министерство е да бъдем коректен партньор и да изплатим всичко до стотинка, но всяка една верифицирана стотинка. Да, това е много важно отношение на фона обаче и на това, че сигурно има и нарушения. И с това да приключим, открити ли нарушения? Някой, който да иска да злоупотребява с настанените много малко при него? Нарушения бяха открити. Главно те са в дублажи. Едно лице е видяло, че може да се настани в няколко хотела и така е. И когато ние видим, че е настанено на 3 места, трябва да се направи комисия, къде точно е било настанено то и къде е прибивавало. И другото е, че понякога се заминават без да кажат и трябва да ги засекат. Но нарушения почти няма, били са коректни. Толкова оптимистично ли гледате и към предстоящия зимен сезон? Зимният сезон, да не казвам на лош час, за сега върви добре. Сменихме начина, по който рекламираме. Вече използваме съвсем друга методика. Как? Как рекламирате България като зимна дестинация? Социални медии, журналисти, инфуенсъри, посланици, дори бих казал. И това дава ефект. Как представяте държавата ни? С да, какво сме каним, по-добре от останалите? Каним журналисти, които да я представят. Имаше наскоро един репортаж. Проблема с немския пазар, с германския пазар е, че се страхуват от войната. Ние поканихме журналисти, които питаха всички туристи как им се отразява войната, като на повечето отговора беше каква война. Няма нищо по-хубаво от такъв отговор и това е добър сигнал. Много различна и агресивна ни е рекламната стратегия и по думи на сръбския посланник, никога България не е била толкова добре представена в съседните държави, говоря за Сърбия. Това е добре, защото зимния сезон чука на вратата, а ние разчитаме основно на близки пазари за зимния сезон. Записвания от Обединеното кралство също вървят добре, с 30% ръст имаме, така че ако се намери механизъм и за следващата година, той трябва да бъде, за да се стабилизират разходите като помощи за ток, за газ и се задържи 10-то, то аз съм сигурен, че сезонът ни ще бъде много по-добър от предишния, а предишният беше рекорден. Да, така и тук обаче няма как да не ви кажа това, което всеки сезон си говорим като сигнали от наши зрители, колко скъпо е също да се почива в българските планински курорти. Добре, как увеличаваме броя на туристите и постъпленията, а пък е скъпо? Разбирате ли, какво значи скъпо? Около нас живеят 550 милиона души на 3 часа път с самолет. За някои може да е скъпо, за други може да е добре. Но ние отваряме пазарите си за чужденци, които са с по-високи възможности или обръщаме внимание и на българския турист? Българският турист задържа нивата си от предишната година. Той се чувства добре в България и очевидно не му е скъпо, що му става тук. Тези, които са си свикнали да почиват в Гърция, в Турция, обикалят и отиват там. Това пак няма нищо лошо, нали? Трябва човек да има по-богата палитра от преживявания. Но специално за зимния сезон ние стоим на конкурентно ниво. Да, имаме някакви проблеми, които са от години. Говорим за лифтове, нали? Там, това е известна истина. Но като цяло зимните ни курорти са добри. СПА курортите ни са добри. И мисля, че там се развиваме добре и сме устойчиви. Заради СПА курортите ни, ето дори един Велинград, мога да кажа, там няма намаляване на прираста на население. Там е устойчиво населението. Значи, по този начин ние задържаме хората в малките градове, което е прекрасно. За да развиват бизнеса там. Да. Господин министър, преди когато говорихме за една ваша идея, някак за обединяване на бранша в една обща организация, сега са доста около 200, доколкото си спомням, бяхте казали, само че сега се оказва, че те не са съгласни с това, според тях насилствено обединение. Как отговаряте?
Това ми прилича малко на вица, че някой го търсили, някой се крил, пък те не го търсили. Никой няма да обединява никой насилствено. Това е много важно да се знае. Това е една идея, която е с 20 годишна давност. Да обединим сектора. Закон за браншова организация. Съсловно браншова организация ли? Дали ще бъде една, дали ще бъдат четири, тъй като те са различни. Ние стартирахме процеса. От 20 години този процес не беше стартиран. Ние започнахме разговорите. Нещо, което никога не е правено. Там се видя, че все още тази тема не е озряла, че да, има желание, но трябва да се намери правилния начин и всеки го интерпретира както си реши. Истината е, че ако имаме една, две, три, пет, няма значение колко, понеже те са различни. Хотелиерите имат различни виждания, ресторантьорите, туроператорите, други туроператори са на входящи и изходящи, дори и те са специфични. Но ако имаме устойчиви организации, ние можем да имаме финансиране. Това означава държавно финансиране, местно финансиране от туристическия данък, означава членски внос и те ще могат да водят активна политика. Никога туризма ни няма да бъде с добро качество, ако държавата не работи добре с сектора. Трябва да сме партньори ръка за ръка. Това е ключово важно. Защо има такава реакция тогава? Кой не чул, кой не разбрал, кой разбрал и чул, но искал да реагира така. Никога в думите на професор Модева, която е заместник министър, нямало насилствено, нямало е по някакъв начин принудително. Не е и работа на служебния кабинет да прави насилствени неща, но той може да стартира процеси. Аз съм го записал това в мандатната програма. Стартиране на работни групи за обединяване на сектора. Дали ще имат нужда да се обединят, ще разберем. Дали ще е сега момента, ще разберем. Но моята визия е, че това трябва да стане по начин, по който не ощетява никой и по начин, по който ще помогне на сектора. Финал на разговора ни. Добър летен сезон. Достигнати почти нива от 2019 година, казахте. Добър очакваме да бъде и този през зимата. Стига условията и инфлацията и всички кризи да са под контрола на държавата. Така ли да обобщим? Да, малко над 20 милиона нощувки имаме за летния сезон. Като рекордните са били около 27 милиона. Ние наваксваме. За мен лично нещата се движат в правилна посока, просто трябва да се успокои около нас зоната. И пак се обръщам към всички българи, изберете Черноморието, има за всеки по нещо, то ще става все по-красиво и все по-чисто, заповядайте. Сезона до края на септември, възможен ли ще? Възможен ще, ако времето е хубаво. Видяхме какво казаха по прогнозата, идеално време за туризъм. Благодаря ви много. Благодаря за този разговор.